И какво става аз накрая, че първо не искате иглим томболата в енергоперипет, ако сме Ванс. Само Ванс, те е къвтал си. И съм споделил екран, така че надявам се да ни лагва колкото е. Те сега ще изтиглим. Така събрахме 1300 съба. И 3. Известна работа. Ма да. Така. Виж колко лайка има. Знам, коментарите са в повече. Така ще стиглим от YouTube рандом, Command пика. Да, поставяме клипът. Чакаме да заредят коментарите. Заредиха. Късмет. Ден кой е победителят? Попкорн Пенелоп. Ще ме резерва само добавя. Тя може да не е харесал нещо. Абонамент. Хареса, бе. Къде? Да, видях. Харесани клипове. Последния. Видях негативко. И се е абонирал, да, но... Да, ще му дам точно един ден, 2 дена ми пише на скайпа. Ще стигнем сега резерва, но все пак това ще направим така. Така. Ето. И резервата е. Да. Младък път. Митко е година 10 минути про. Доста клипове лайкнал. Аз си карам ли Ферари? Лайкнал го е. Да, лайкнал го е. Абонирал се, да. И това е победителят и... Уау, виж са паднати инфокса. Това ще е победителят и резервата, която ни записах, като не гледам пак. Митко нещо си. Да, видях, че Митко нещо си. Да, Митко е, ама аз ще опиша в YouTube тогава, що му запазих. И имате 2 дена да поискате томболата. Да, май сега ще са бъгни. Чакайте секунда. Прати го в скайп. Чакай. Просто го прати в скайп. Ето то. И да, хора, давам 2 дена само да ми пише, смисъл попкорна, пък ако ми пише по резервата, се надявам да ми пише тогава. И чакай следващия клип и чао. И да.